Защо през 2-3 месеца е полезно да приемаш пробиотици и защо казваме, че над 80% от имунитета ни се намира в червата? Ами много е просто. Защото над 80% от имунните ни клетки се намират в червата. И точно за това доброто състояние на храносмилателната система е от съществено значение за хората като цяло. В зависимост от това дали храносмилаш добре и дали усвояваш хранителните вещества от храната, зависи и нивото ти на здраве. Предполагам, знаеш, че в тялото ти има както вредни, така и полезни бактерии и когато те си живеят в баланс, ти се чувстваш здрав и жизнен. Но ако изпиеш дори само един антибиотик, този баланс е нарушен и автоматично имунитетът ти спада драстично. И сега, как да възстановиш този баланс? Ами, много е важно, дори бих казала жизнено важно, да се приемат пробиотици. Acidophilus и Bifidus на Aquasource съдържат няколко щама пробиотици, които естествено обитават нашите черва. Acidophilus се съдържа в тънките черва и пикочополовата система, а трите щама бифидобактерии, които обитават дебелото черво и които се грижат за правилната му работа и добро състояние, се намират в Bifidus комплекс. Тъй като ползите от пробиотиците са много, аз ще изброя случаите на хората в моята практика, на които пробиотиците са помогнали. Отдолу под това видео можеш да ги намериш и да си ги прочетеш. Ние всички в къщи през 2-3 месеца си приемаме пробиотици, а през лятото ги пием постоянно и мога да ти кажа, че се наслаждаваме на всички летни удоволствия. Ходим си без притеснения на море, на басейн, на почивки. Храним се доста често навън през лятото. А аз нямам притеснения от летните и стомашно-чревните вируси. Acidophilus и Bifidus не напразно са разработени в отделни продукти, защото начина на прием на пробиотиците е изключително важен. Те е нужно да се приемат нагладно, за да не се унищожават от храната и стомашния сок, който е така с по-висока киселинност и намалява ефекта от приема. Освен това в Acidophilus и Bifidus са добавени органични водорасли АФА като пребиотична среда, която да поддържа щамовите пробиотици за по-дълго време живи с възможност да образуват колонии в червата и след като спреш тяхната употреба. В момента пробиотиците са на промоция в чудесен промо пакет с подарък Colactive 3 от 60 капсули. Всеки, който желая да се възползва, да ми пише или да последва линка под това видео. Лятото тепърва предстои, скъпи приятели, а стомашно-чревните неразположения започнаха да зачестяват. Затова ви съветвам да приемате качествени пробиотици и ви желая да бъдете здрави. Всеки, който има въпроси, разбира се, може да ме намери, да ми пише или да ми се обади. Ще оставя и телефона си за връзка под това видео. Желая ви прекрасен ден!